Здравейте! Утре над страната ще се развие купесто дъждовна облачност и в планинските и северозападни райони ще превали и прегърми. Ще духа слаб югоизточен вятър, а максималните температури ще бъдат между 25 и 30 градуса. По Черноморието ще бъде по-хладно, като термометрите ще сочат 18-20 градуса. Над планините облачността ще е средна и висока, а вятърът слаб до умерен. През следващите дни времето ще се задържи мрачно, като до четвъртък валежите ще обхванат цялата страна. Временно интензивни и значителни по количество ще бъдат в северозападна и централна България. Вятърът ще се ориентира от изток и ще бъде слаб до умерен. В сряда все още ще се радваме на сравнително високи температури 25-30 градуса, но в четвъртък те ще се понижат с 4-5 градуса. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас. Хубава вечер!